Нещастника избега. Нещастника ската всички ракети и избега като куче. Като куче избега. Ох, ако хубаво место го сложи. Мишки ще вижда. Той IWR дава ли информация на дейта линка? Или на IWR само? Дата линка не знам как е при вас. Сега почта да дава на мене повече цели. Има начин подобри нещо. Преди ми даваш 2 цели, сега 4. Но ти ги дава на IWR, а не на дата. Ти нямаш дата линка. Да бе, дава ги на това къде питаш, ама той и на буфак така, на всяка те дава. На дата линка трябва да се подобри. Излъчването там. Аз няма много кацам това буклук. Това отиде надолу. Пуснаме ракети, съм с 300 горил. Ено сферато, идвай да помагаш. Бастун такъв, къде си? Но сферато. О, той идва за мене тук. Няма кой тук за теб. Да? Няма никой покрай теб. Има на 40 км. Ето са. На 1200 метра. 2-4, 3... 2-4. Пред мене идва. Тя ще го бодне холка. Че се въртим с този нисък долу в планините, да видим какво ще става. Като нямат височина, не са толкова отворени и скорост. Само как ми отбрани всичките ракети, не знам, без да върти газават. По мене. И по мене, лево-десно нещо е правил. Ще го видя на тагвиото, мисля, че това не е възможно. То като лети по мене, без да отбранява, нормално да ме настигне, ме гръмне. Минал. Ма защо ме отбраняваш, е въпрос. 6 км 800, той лети ниско. Ма там има друг холк. А холка на колко го видим? На 30 км го видим? Получи. То се появи майката идея на 1:1. Не завъртай се. 200 км, 240. Доперех холка. Ето го. Фокс 2. Тръгна Фокс 2. Сплеш. Да видим кой сега умря. Just. Твой приятел. Много го обичаш това. Той между другото ми прави впечатление, че много гони това. Много. Да, ама той за разлика от уния слизал ниското да се бие. Уния бата са само на високо и не може нищо да им направиш. За да изпускаш някакви ракети, ама... Object remove. Нямате равностоен самолет за тях. Just ха-ха-ха, I never see you. Good kill. Никога не те виждаме. Never see you, бате. Не гледаш къде трябва. Тренираш Cold War трябва малко. Да. Той се беше дигнал като Airbus, аз лазах как ще ме види. Като Airbus.